Здравейте хора, днес ще играем Арсенал в Roblox. Ако тази игра знаете, кажете в коментара Арсенал. Най-вероятно повечето хора я знаят, но има нещо специално. Както виждате, аз имам Dark Shader, но върва на 200. Дай да намалим този звук, защото е ужасен. Да, както виждате, имам Dark Shader. Вчера ги инсталирах, не знам как са се върнали обратно, но всъщност ги има. Окей, сега дай да започнем с видеото. Ти Саша, бакстабна ли бе? Хайде бе, бакстабна те бе, бакстабна. Той е посъл. Уау, кой ми стреля толкова нависоко бе? Благодаря, че ми изстреляхте толкова нависоко. Играя с бот сървъри. Или пък се бъркам. Правило. Аха, сега па ще ходиш на една страна. Пъте! Бе, много си слаб. Следващия раунд удари му много късмет. Честно да ви кажа, няма да стане така следващия раунд. На вас. Ако... не съм съгласията ли са? Окей, сега... Опа! Аре да спечелим този раунд. Искате ли? Съгласни ли сте? Спри да кемпиш, бе! Вижте го! Ма вижте го, той кемпи отгоре, бе! Няма скил ишил! Сега ще умре. Сега ще умре. Аха, па сега ще стои да се хилва. Умна идея, бе! Умна! Няма да игра на този сървър. Сега стои там. Аре на баща в момента гледа към нас. Ето. На 4 HP, бе! Аре стига! Баси бота, само кемпи, няма друг. Сти лънчер, Майнкрафт. Са фалшиви сървъри, кракнати, бе. Да продължим видеото, ще играем. Sky PvP ли, да, какво беше? Да, само го умех. Ето го Sky PvP. Тук много. Я първо да отида при тези, така ги размаш. Пате кафе им имам. Опа, не знам какво ми става. Мис. Трябваше да правя видео на нея, ама нищо. Опа, майче. Удра! Какво? Сега. Аре на бас, че то ще дойде зад мене. Аре на бас. Ето, казах ви. What? Сори, ще бях за малко на АФК пръст и ударих клавиатурата. Този ще го бия. Да, what? Този какво? Аз го